Още четирима футболисти няма да са част от отбора на Черно море през новия сезон. От 27 май клубът вече няма договорни отношения с нападателя Радослав Василев, с полузащитниците Мехди Фенуш и Жоаким Бауми, както и с бранителя Юго Кононго. В средата на миналата седмица Черно море се раздели също с капитана си Георги Илиев, с вратаря Георги Китанов, както и с Пламен Димов, Виктор Генев и Петър Витанов, като договорите на първите двама са изтекли след края на сезона. Старши треньорът на Черно море Илиян Илиев коментира шумния скандал с уредените мачове между варненци и ЦСКА. За тия 7-8 дни със сигурност не мога да осъзнаем какво се случи и всички останали, нашите фени, което е неприятно. Какво ви обясниха на вас от ръководството, тъй като все още няма официална позиция? Казах ми, че на тия, както го казахте, от мача в Слабогорец, че не мога да решиме да забърнеща на тия играчи и точка. Илиев потвърди, че по настояване на ръководството футболистите са минали през детектор на лъжата. Самият той също се е подложил на тест дали казва истината. Ако се съмнявам в някой от моите футболисти, трябва да спра с футбола, тъй като всеки има някакви грешки, както ние грешим треньорите най-много, естествено. Капитанът на Черно море Георги Илиев, който беше изгонен от отбора заради тото скандала, изрази разочарование от случилото се и остана на позицията, че е невинен. Изживяваме страхотни тежки моменти, не само аз, моето семейство, семейството на другите момчета. В крайна сметка, ние сме хора, които няма какво да крием. Ако някой има някакви претенции, ние със сигурност сме хората, които искаме истината да излезе наяве. Нямам идея кой му обвинява за какво, всичко е в медийното пространство под формата на подхвърляне. Няма нищо конкретно. Треньорът Илиян Илиев няма обяснение защо чистката в отбора беше направена в навечерието на мача с Лудогорец, след като съмнителната среща с ЦСКА се игра на 4 май. Или иначе казано 4 кръга преди последния за сезона двубой с шампионите. Аз ако зависиш от нея, нямаше да разбудя никога. Илиян Илиев потвърди, че четиримата футболисти, които напуснаха клуба, са си тръгнали по собствено желание. След добрия сезон с Ботев Пловдив и въпреки загубата за купата на България, определено Тодор Неделев беше един от най-добрите в родното ни първенство. Показателен за това е и фактът, че всички футболисти са удостоили именно него с наградата. За мен това може да каже, че е даже по-сладко от футболист на годината, защото тук гласуват моите колеги, футболистите от А и Б група. Мисля, че след този шамар за купата имах нужда от една такова... от една такава награда малко да си повдигна настроението. Халфът на канарчетата коментира и постоянните спекулации за преминаването му в друг отбор. За България не мисля, че има нужда да става на въпрос, че ще ходя някъде. Ако нямам оферта от чужбина, ще се остана в Ботев, защото аз имам още договор с Ботев. Спири за треньор номер 1 беше удостоен наставникът на Черно море Илиян Илиев, а Мартин Минчев от Моряците получи наградата за най-добър млад футболист. Благодаря на всички, които гласуваха за мене. Тази награда е изключително важна за мене, защото ме стимулира да се трудя. Разбира се, искам да играя голям футбол и да се развивам в чужбина, но времето ще покаже дали ще се случи това. Станислав Костов от Левски получи приза за голмайстор в Първа лига, а неговият колега от ЦСКА Николай Бодуров бе удостоен с наградата Трифон Иванов. Новият старши треньор на националния отбор Красимир Балъков обяви окончателния състав на България за предстоящите евроквалификационни двубои с Чехия и Косово. Както е известно, заради контузии от предварителния списък отпаднаха защитниците на ЦСКА София Иван Турицов и Николай Бодуров, както и Марселини от Лудогорец. Новите имена в селекцията на Балъков са нападателят на Славия Цветелин Чунчуков и бранителят на Берое Иван Бандаловски. Лагер сборът на националния отбор започва на 29 май. България гостува на Чехия на 7 юни и приема Косово 3 дни по-късно. В баража Сетър всичко може да се случи, заяви старши треньорът на Левски Георги Тодоров. Той определи болярите като добър и дисциплиниран отбор и не изключи вариантът победителя в двубоя за място в Европа да бъде решен след изпълнение на ДУСПИ. Аз не смятам, че ЕТФ Търново се приберат и ще защитават сам. И пак казвам, последния мач, който гледах тук предните дни на Герена, два на един, който завърши, ако погледнете, видите първото по време, какво поведение има. 1-0 и имаше хит, те владеха инициативата, така че това не бива да се допуска утре, в никакъв случай.
Треньорът на Левски изрази надежда всички футболисти на сините да са готови за игра срещу Етър. В тренировките вече се е включил Тиам, а Станислав Костов продължава да се готви, макар че има проблем с коляното, който му пречи да е в оптимална форма. Георги Тодоров подчерта, че дори без да се обявява изрично, задачата пред Левски е спечелването на квота за Европа. Въпреки това той не спести критики за представянето през сезона. Не е нормално Левски да допусне 37 гола и това е една от слабостите, които трябва да се променят. Защото ако ние сме на нивото на ЦСКА с 17 гола или на Лудогорец с 19 гола допуснати, аз ви гарантирам, че сега в момента нашия отбор ще бъде шампион с поне 3-4 точки напред. Според Георги Тодоров, бъдещият наставник на Левски Петър Хупчев е правилният човек, който да внесе спокойствие на Герена. Много адреналин предложи шестото издание на регатата Варна Channel Cup, провела се в акваторията на Варна от 23 до 26 май. По традиция състезанието открива сезона при киловите яхти. Първият състезателен ден започна при проливен дъжд, докато неделният беше съпроводен с моменти на безветрие. Тези променливи условия в течение на цялата регата позволиха екипажите да покажат пълния набор от умения, на които са способни. Събитието се организира под егидата на кмета Иван Портних и община Варна и е част от календара на Европейски град на спорта 2019. Действащият шампион Евил Ломан с шкипер Петър Димитров от Софийския клуб Свети Николай и дебютантът Крон Уан с шкипер Румен Котов от Порт Бургас взеха купите при най-бързите яхти в регатата Варна Channel Cup. При бавните лодки триумфира Уасаби с шкипер Валентин Николов от Черноморец Бургас, Сребрена с шкипер Димитър Филипов от Понтус Варна и Одесус с шкипер Калин Георгиев от Бавария Яхтс Варна. Квоти за летните олимпийски игри в Токио през 2020 година ще атакуват участниците във второто издание на силния международен турнир по плуване Black Sea Cup. Спортният форум ще се проведе от 7 до 9 юни на плувен комплекс Приморски във Варна. Състезанието е квалификация както за Олимпиадата в Япония, така и за Световното първенство по плувни спортове на 50 метров басейн в южнокорейския град Кванджу. Организатори на международната проява, която е част от програмата на Европейски град на спорта 2019, са Община Варна, Българската федерация по плувни спортове и Плувен клуб Черно море. В състезанието ще се включат елитни плувци от САЩ, Великобритания, Турция, Беларус и България. Първите трима във всяка дисциплина от съответните възрастови групи ще получат медали и награди. В първото издание на Black Sea Cup миналата година премериха сили над 300 плувци от 4 държави. Габриел Естефан и Стови обявиха, че решението повече да не се състезава за страната ни е продиктовано от отношението на Българската федерация по бадминтон и в частност на нейния президент Володя Златев. Европейските шампионки категорично отхвърлиха възможността на този етап да променят позицията си, осъзнавайки какви могат да бъдат последиците, продиктувани от нея. Варианти няма да се променим нашето решение. Ние сме се го взели за нас двете. Знаем какво жертваме. Жертваме си Олимпиадата, Европейски първенства и световни, но решението ни да се промени няма. Ай, не мога да разбера какъв е проблема, ако решиш да спреш спортната кариера вече. Вече не издържаш на това нещо. Не издържа. Аз не мога да разбера какъв е проблема, аз да кажа, че спирам. И като че съм наричала някакви хора, някакви неща. Сестри Стоеви заявиха, че нямат намерение да защитават флага на друга държава, в това число и на Франция, където по-настоящем живеят. Аз не виждам защо беше тази цялата омраза, не знам. Те си мислят, че имаме ни към тях, това няма нищо общо с нито един от тях, които бяха нашите съотборници. Ние не отричаме и никъде не сме казали, че ние ще играем за някоя държава. Техният адвокат Радостин Василев ще сезира главния прокурор относно разпределението на средствата, получени от Международната федерация по бадминтон. Той твърди, че сестрите са заработили около 150 000 лева, но не са получили цялата сума. We'll be right back.